Училището на бъдещето няма нищо общо с това, което представлява училището днес. Нуждата от промяна вдъхновява революционния и супер успешен проект на американеца Салман Кан. Неговата Кан Академия, сайтът с десетки хиляди видеоуроци за ученици от различни възрасти, е едно от най-прогресивните творения на последното десетилетие. Отскоро той се развива и в офлайн среда, в училище-лаборатория в Калифорния. Идеята за училището дойде от книгата, която Сал написа. В последната част той представя визията си за училище на бъдещето. Освен това, той самият вече имаше дете на ученическа възраст и реши, че всъщност е време да приложи идеите си на практика. Така училището отвори с 32 ученика между 5 и 12 години. Училището е създадено преди 3 години, а днес там учат около 100 деца на възраст от 5 до 14 години. Родителите им избират иновативното училище по различни причини. Някои ученици идват при нас, защото са напредвали бързо по някои предмети, чувствали са се ограничени в предишното си училище и искат да работят със собствен ритъм. Други ученици идват при нас по противоположна причина, защото са изпитвали затруднения и са имали нужда да отделят повече време на даден предмет, а имат талант в някоя друга сфера. Има деца, които избират нашето училище, защото са много запалени по определен въпрос и търсят начин да се занимават с него в училище. Ние представяме възможности за това. В други случаи родителите смятат, че децата им следват правилата твърде прилежно и имат нужда от малко по-свободна творческа атмосфера. Учениците се потапят в творческата среда още от самото начало. Учебните занятия за най-малките са изцяло ориентирани към културата и изкуствата. Всички занимания на учениците от началното училище, което обхваща от първо до четвърто ниво на самостоятелност, през цялата година са съсредоточени около идеята за взаимоотношенията. Във всеки срок обаче разглеждаме по различен ъгъл. Във всяко ниво на самостоятелност работят по допълнителна концепция, свързана с човешките отношения. Най-малките, например, поставят театрална постановка «Петя и вълка». През целия срок те учат за различните колективи, как оркестрите или други музикални ансамбли работят заедно, за да възпроизведат красив звук или красива пиеса. Затова и те самите поставят Петя и вълка, като измислят нов край на историята. Правят сами музиката, костюмите, сценографията, всичко необходимо. Това е групов проект. Така наречените нива на самостоятелност са в основата на модела на Khan Lab School. Те заместват традиционните класове и приспособяват обучението към индивидуалните потребности на децата. Нивата на самостоятелност се определят от нещата като планиране, поставяне на цели, мотивация и концентрация. От тях зависи колко строг график и допълнителна подкрепа са необходими на ученика, за да се обучава според собствения си ритъм. Започваме да работим с децата още когато са на 5 години. Тогава имат нужда от много напътствия, преди да започнат да работят самостоятелно. Вместо да изучават различни предмети по-отделно, учениците работят по проекти. В процеса те придобиват знания в различни сфери и веднага ги прилагат на практика. Проектите се разработват във всяко от нивата на самостоятелност. Освен това са изградени така, че най-малките ученици, всички заедно в група, да работят по един проект, възложен изцяло от учителя. Когато се изкачват в горните нива, децата постепенно започват да избират с кого да работят в екип, сами определят крайните си цели, а накрая дори сами поставят въпроса, около който ще се развива проекта. Тази есен група ученици рисуват графити. Проектът им изследва границите между изкуството и вандализма. Правят интервюта с графити артисти, снимат улично изкуство в града. Накрая всеки измисля и рисува собствен графити подпис. Учениците от основното училище, например, работят по проект, вдъхновен от летните Олимпийски игри, които се проведоха в Рио.
They created those teams and then they had to choose a country that had never hosted the Olympics. Разпределени в групи, учениците трябваше да изберат държава, която никога досега не е била домакин на Олимпийските игри и да я сътворят наново според въображението си. Трябваше да запазят основните и географски характеристики, но можеха да измислят природните ресурси, основните градове, политическата система. На практика можеха да пресътворят страната. Различните групи ще представят идеите си пред родителите и учителите на специално събитие, на което ще изберат победител. След това всички трябва да приемат решението за страна домакин и да работят с нея по останалите проекти, свързани с Олимпиадата. Както всичко до тук, учебната година в училището лаборатория не е като учебната година в други училища. Програмата там е съобразена с така наречените разширени учебна година и учебен ден. Училището е отворено 12 месеца в годината. Все пак имаме 10 седмици ваканция, но те са разпределени доста равномерно през цялата учебна година. Идеята ни не е, че децата трябва да ходят на училище всеки делничен ден в годината, но с нашия персонализиран модел на обучение предлагаме гъвкава програма на учениците, така че семействата им могат да изберат кога да излязат в ваканция. Учениците изостават единствено в работата си по груповите проекти, но често могат да дадат своя принос където и да се намират. Например, няколко момичета прекараха няколко седмици в Пакистан, но по време на пътуването поддържаха видеоблог и разказваха на съучениците си какво им се случва. Беше полезно за всички. Now 0.8 minus 0.26 or minus 0.8. Всичко, с което учениците се занимават, е основано на цели, които те самите са си поставили. Понякога те не могат да се справят в рамките на учебния ден от 9 до 16 часа. Особено в по-високите академични нива, където и задачите изискват повече усилия. Те имат нужда от повече време. Тогава се възползват от удължения учебен ден, за да приключат с работата си. Като оставаме училището отворено и осигуряваме персонал, който да оказва помощ по време на учебния процес, помагаме на учениците да свършат всичко в училище. По този начин, когато се приберат вкъщи, нямат други задължения, освен да си почиват заедно с семейството си. Учителите в Khan Lab School вярват, че децата са способни на много по-високи постижения, отколкото обществото очаква от тях. И все пак, как се грижат учениците да не си поставят прекалено лесни или прекалено трудни цели? Основният механизъм за отчет, с който разполагаме, е консултацията. Всеки ученик има собствен консултант, с когото се среща веднъж седмично за 30 минути. На тази среща говорят за целите на детето и се уверяват, че те са адекватни на способностите му. Нито твърде лесни, нито твърде трудни. В училището лаборатория всеки е ученик, но и всеки е учител. Така училището е не просто институция, а общност. Нашите ученици имат възможност да преподават на връстниците си. Форматът се нарича час на гения и в него децата могат да преподават нещо, по което са много запалени. Разполагаме и с отворено учебно пространство, където учениците могат да видят върху какво работят други деца или по всяко време да поискат помощ от връстниците си. Насърчаваме учителите отново да влязат в ролята на ученици. Предлагаме стипендия, наречена обучение през целия живот, чрез която преподавателите могат да учат каквото си пожелаят, дори да не е свързано с професионалното им развитие. Например, да научат нов език или да се запишат на курс по рисуване. Така учителите отново стават ученици, за да си припомнят какво е чувството и да преценят кои методи са ефективни, но също така за да споделят този ентусиазъм с учениците и да им покажат, че продължават да се развиват. Орли Фридман е директор на началното училище, но самата тя научава много, докато преподава. Най-ярък е опитът и от училището Шанти Баван в Южна Индия. Там образование получават деца от така наречената каста на недосегаемите, практически изключени от социалния живот. От тогава имах възможност да видя напредъка, който постигнаха онези първи ученици. Когато аз преподавах там, най-големите бяха в 8-ми клас, но вече са завършили гимназия, дори университет и сега работят в компании като Goldman Sachs и Mahindra, водеща компания в Индия. Това за мен беше наистина ярък пример за това, че образованието може да промени живота и да прекъсне цикъла на бедността.
Според философията на Салман Кан, образованието в 21 век трябва да възпитава ценности, като съпричастност, обществена значимост, самоинициатива, творчество. Само така учениците ще бъдат готови да участват в положителните промени в света. Да възпитаваме децата да се учат през целия живот и да им предоставяме контрола върху образователния процес е по-важно от всякога. Нашето училище се намира в Маунтин-Вю, Калифорния, където е и седалището на Google. Всеки ден нашите ученици виждат по улиците автомобили без шофьори. Ако се замислите, компанията Uber беше създадена през 2011 година. Очаква се до 2021 година по улиците вече да се движат коли без шофьори. Това означава, че професията шофьор на Uber се е родила и излязла от употреба за по-кратко време, отколкото отнема на един ученик да завърши основно образование. За да бъдат нашите ученици конкурентно способни, най-важното е да ги научим да вземат в свои ръце контрола върху образованието си. Иновативният модел на Khan Lab School вече дава положителни резултати. Според Орли Фридман няма никакви пречки да бъде копиран в други училища и в други образователни системи. One goal of our school model, we are a lab school, which means we're testing out new ideas. Нашето училище е лаборатория, а това означава, че експериментира с нови идеи. Изпробваме много неща. Понякога технологии, друг път инструменти или методи за подбор на учители. Всичко, което прилагаме и превръщаме в част от модела, е нещо, което може да се приложи в по-голям мащаб, например в мрежата на обществените училища. Всичко, около което е оформен нашия модел, всъщност не струва нищо, ако се замислите. Учениците сами да поставят целите си, учителите да установят близки взаимоотношения с децата и да ги напътстват. Децата да се разпределят в нива на самостоятелност. Всяко училище може да направи това. Технологиите определено улесняват процеса, но те не са задължителни за успеха на модела. Така че много от практиките, върху които се концентрираме, са безплатни и приложими навсякъде. Are free and intended to be scalable. Точно това училище може и да изглежда като училище на бъдещето.